Так, 4 декември, здравейте и добре дошли в Студио 3. Малко по-късничко, но сме на линия. Аз съм Кристиана Стефанова. Аз съм Даниил Михайлов, тук е следования блок на канал 3. Ето темите, които сме подготвили за днешния ден. В Студио 3 днес очаквайте. Коледа е близо. До края на годината подгряваме коледния дух, подготвяме се заедно за настъпващите празници и ви напомняме за вълшебството на Рождество. Времето, когато всички имаме нужда от топлина, обич и приятели. Кой спечели националният танцов фестивал Тракийска броеница и нарасна ли интереса към народните танци? За емоцията на българския фолклор разказва Ваня Николова. Какво означава веда кухня и как в домашна обстановка да приготвим екзотични ястия? Деси Жаблянова на курс за индийски специалитети. Ясни ли са правилата, при които ще се връщат гарантираните депозити от Корпоративна търговска банка? Как да изтеглим парите си безопасно и какво да правим с финансите си в брой? Съветите на финансиста Тихомир Тошев. Какво се случва с парите на гражданите, които имат проблем с документите или сгрешени лични данни? Коментарът на юриста по неясните казуси само в Студио 3. На Коледа стават чудеса. За седма поредна година се проведе инициативата Коледни ангели. Колко пари се събраха от благотворителния търг и къде ще отидат средствата? Мисис България 2007, Марияна Маринова, гостува в рубриката Лица. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3. По канал 3. Отново усложнена обстановка на много места в страната. Бедствено остава положението в Белоградчик. В областите Бургас, Ямбол, Хасково, Сливен и Видин е въведен в действие националният план за защита при бедствие в частта наводнения. Проливни дъждове наводниха Кърджали, Хасково и Димитровград. Затворен е гранично-контролно-пропускателният пункт Капитан Андреево, който е под вода и на пътното платно има около половин на метър вода. Още за метеорологичната обстановка и състоянието в страната очаквайте информация в новините в 16 часа. Сега минаваме на коледна тема. Към рубриката ни Коледа е близо. През целия месец декември засилваме празничното настроение и днес така. Популярните лица на България ви поздравяват по случай предстоящите празници. Какво ви желая за Коледа и Нова година? Певецът Илия Ангелов. Вижте. Пожелавам преди всичко здраве, защото здравето е най-важното. И така от сърце се моля следващата година да няма такива неприятности. Нито наводнения, нито земетресения, нищо, само да има любов, да има музика и хората наистина да живеят по-добре. Знам, че това зависи до някъде и от политиците, но в крайна сметка зависи от всеки един от нас. Сега, извън празничната тема, но пък не по-малко вълнуващо, шестия национален фестивал Тракийска броеница се проведе в Пазарджик. Той премина под мотото да запазим автентичността на българския фолклор. В фестивала се включиха близо 2000 участници от 71 клуба, които напълниха буквално залата с танци и много добро настроение. Още ще разберем от колегата, главен редактор на спорта в канал 3, Ваня Николова. Здравей, Ваня! Здравейте, колеги! Радвам се, че отново съм тук при вас. Но този път няма да си говорим за спорта, ще си говорим за това хубаво събитие, което се проведе в събота в Пазарджик, което нашите зрители ще могат да видят в новогодишната нощ по канал 3, 9 часа народни танци и хора. Най-важното е, че ти беше част от това събитие. Аз бях част с групата, с която аз участвам, Български перли, в която танцуваме в София. Отскоро ходим на такива фестивали и участваме. Малко по-късно ще ви разкажа за самия фестивал. Предлагам първо да видим и кратък откъс от така една палитра сме събрали от хора, носи и красотата на българското.
приятно изглежда. Да, преди да видим победителите, предлагам да чуем едно интервю с организаторката на турнира, Зоя Велкова. Тя е ръководител на танцова формация Хорце от Пазарджик. Те също взеха участие в фестивала. Тя ще ни разкаже малко повече за самия фестивал. За 6-та година се провежда той. Нека първо да чуем, след което ще ви разкажа подробности и ще видим и победителите. Благодаря на вашата телевизия, че реши да покаже нашия фестивал. Той се провежда за 6-та поредна година. И всяка година, по принцип, винаги е най-големия в цяла България, имам в предвид, като посещаемост. Значи, ние държиме да бъде с много хора и малко награди. И може би това хората ги така кара да се готват специално за нашия фестивал. Специално искам да покажа, че статуетките са направени специално за нашия фестивал от професор Лютаков, за да може и са само три. Първа, втора, трета награда има и за надиграването. Останалите награди, които ги раздаваме, те са от наши спонсори и са по-скоро като материални местни производители, които тачат българския фолклор и по този начин дават своята съпричастност към нашия фестивал. А организатори съм не само аз, а всички мои танцори от танцова формация Хорце, които изнасят почти целият този труд, за да се случи този празник. Страхотни хора видяхме тук. Конкурса има, фестивала има конкурса и характер, но повечето хора сме тук, за да се забавляваме. Така ли е? Да, така е. Това, че има конкурс, не го прави по-малко желан, защото тук от бройката състави, както и тази година, 71 състава участват. Всеки иска да покаже какво е научил през годината от миналия фестивал до този фестивал. Има много големи групи, по-малки групи. Как ще бъдат разпределени според вас наградите, големи и малки групи, или ще има един голям победител? Значи, особеното в нашия фестивал, че няма значение дали е голяма или е малка групата. Достатъчно е да бъде, да отговаря по регламент, да бъде достатъчно автентична, хората да не са в разработка. Оттам на там всичко зависи от самите танцори, които излезат. Дали е голяма или малка, това няма никакво значение. Казахте автентични хора, видяхме много наистина автентични хора, хора, които дори не сме чували от селца, наистина много интересни хора. Това ли е целта, да се показват все повече и повече подобни хора? Да, добре сте го разбрали. По принцип целта е да можем да популяризираме българския фолклор, като се започва от хората, които са от нашите баби и дядовци, за да може чрез нас да ги предадем на следващите поколения и да се запомнят, защото останаха вече малко от тези, които са ги танцували на Мегдана. 71 клуба и над или близо 2000 участника. Да, от цяла България. Наистина от цяла България, от градове, селца. Уникално събитие, за което за поредна година ставам свидетел. Това, което видяхме и живяхме участниците в този фестивал, там е наистина, спокойно мога да кажа, незабравимо. Емоцията е неописуема и подобни събития ми дават вяра на мен, наистина, защото голяма част от моите приятели са ученици, предполагам, че и на вас са в чужбина много хора, но едно такова събитие, което се връщаме наистина към корените и към българското, ми дава увереност и вяра да продължавам напред. Много, много зареждащо е това събитие. Това са победителите, които виждаме в момента. Това е групата на Калушари Враца. Те спечелиха фестивала, защото фестивала, освен че се забавляваме, все пак има и конкурсен характер. Трябва да има победител. С наистина автентични хора, Дуновска плетеница и Рацина изиграха на те. Много беше трудно на журито, защото 71 групи, всички играха прекрасно. Нямаше фарпантни грешки. Всички играха с настроение, с усмивки. Журито около 2 часа след края на целия фестивал избираше и оценяваше участниците. Много трудно се избраха победителите и останалите награди. Тя каза, Зоя Велкова, 3. Само 3 групи бяха подредени на първите 3 места. Имаше още няколко отличени групи. Разбира се, имаше и още малко групи, които получиха награди от спонсори, сред които и български перли бяха сред тези отличените. Много е трудно, защото всяка група се готви за този фестивал, се подготвя специално за този фестивал.
На второ място в пасирането останаха клуб по народни танци Чанове Витоша. Това тук са вече български перли. Това е групата, в която и аз участвам. Тук, между другото, малко операторите имат пристрастия, защото така, има няколко близки кадъра, които да... Аха, видяхме те. И от кога танцуваш и от кога се роди твоята любов към танц? В български перли от 3-4 години някъде специално в този клуб, а иначе аз от малко обичам да танцувам народни хора. Но с групата от около 4 години, а пък на фестивали ходим само от около година и половина. Започнахме да печелим някакви отличия, което не очаквахме толкова бързо да бъдем забелязани, защото както и ние, така и всички останали участници в този фестивал сме аматьори, ние не сме професионални групи. А това ли е пълният състав на групата? Не, това не е пълният състав, но това е съставът, който успя да се подготви за този фестивал, защото всички от нас работят. Аз също нямам много време да ходя на тренировки, но успяхме се подготвим за този фестивал. Групата е по-голяма, има начинаещи, средно напреднали групи, но фестивалът за предна година ми доказа, че нараства изключително много интересът към българските хора, което ме радва наистина много. Нараства интересът много хора, почти във всяко читалище вече има група за народни танци и хора, които с всякакви възрасти, с всякакви професии. При нас има журналисти, заболекари, счетоводители, хора, които с всякакви професии, с семейства, които все пак намират време веднъж или два пъти в седмицата да дойдат на тренировка и да отпуснем след тежкия ден с българските хора. Имаме ли яснота кога точно зрителите могат да видят всичко това? Да, в новогодишната нощ, на нова година ще бъде излъчен целият фестивал. Трябва да кажем, че той е 9 часа. 9 часа народни хора. Ще видят изключително много различни носи, различни хора, автентични български хора. Само ще ви кажа тук, победителите казахме вече Дунавска плетеница, клуб по народни танци Чанове Витош изиграха палатовско хоро, автентично хоро от село Палатово. Хора, които не сме чували, танцов клуб Бъклица са на трето място, само да кажем все пак победителите, с едно кулско хоро и котленска ръченица. Много интересни хора. Това, което каза Зоя, е много важно. Те не трябва да са в разработка. Ние не сме професионалисти, не правим хореографски танц. Ние играем хора, автентични български хора. Забравих да кажа, че това, което видяха преди малко зрителите, нашето изпълнение, ние играхме Айдарово и четворно хоро. Много се игра това четворно хоро на фестивала, а това тук е надиграването, защото след изпълнението на 71 групи, след изпълнението на групите, имаше надиграване с ръченица. Ето го тук надиграването с няколко групи, много, много интересни. Също тук надиграването виждаме, само да ви кажа първо място, Тракийски дар Пазарджик, това е групата, която спечели надиграването. Виждате колко интересни носи. Трябва да кажем, че всяка група си избира с какво ще участва. Дали ще си шия носия или ще бъде само с по-спортно облекло. Ние специално нашите шопските сините носи по поръчка също ги правихме. Предполагам, че голяма част от групите също по същия начин си подготвят носиите за фестивалите. Добре, в новогодишната нощ гледаме с нетърпение, го чакаме. 9 часа не са никак малко и точно там има мястото. Ние така смятаме по същия начин. 9 часа народни танци на нова година. Гледайте канал 3 и се хванете на хорото. Благодарим ти, Ваня, че беше при нас. Благодарим. Спорт в обектива, гост на Тракийска броеница. Студио 3 продължава и след новините. Ето още какво ще видите. Студио 3 остава да видите. Какво означава веда кухня и как в домашна обстановка да приготвим екзотични ястия? Деси Жаблянова на курс за индийски специалитети. Ясни ли са правилата, при които ще се връщат гарантираните депозити от Корпоративна търговска банка? Как да изтеглим парите си безопасно и какво да правим с финансите си в брой? Съветите на финансиста Тихомир Тошев. Какво се случва с парите на гражданите, които имат проблем с документите или сгрешени лични данни? Коментарът на юриста по неясните казуси само в Студио 3. На Коледа стават чудеса. За седма поредна година се проведе инициативата Коледни ангели. Колко пари се събраха от благотворителния търг и къде ще отидат средствата? Мисис България 2007, Марияна Маринова гостува в рубриката Лица. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook.
Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.